С повдигнати обвинения след операцията на МВР и специализираната прокуратура са индиец с постоянен адрес у нас и трима българи. По първоначална информация, четиримата са набирали жени от София, които са сключвали брак с мъже от Индия и Пакистан. Продължава работа по документиране на цялостната престъпна дейност. С общи думи става въпрос за набиране и принуждаване на лица, държане против тяхната воля, с цел фиктивни бракове с чужди граждани, което улеснява получаването на достъп до държави, членки на Европейския съюз. Време колко лица е осъществена такава принуда? Имате ли представа? Това е предмет на разследването. Казвам ви, че към момента има привлечени 4 лица и продължава документиране на дейността. Според събраните до момента доказателства, групата е действала от юни 2015 година. Сключването на бракове се е извършвало на територията на България в страни от Западна Европа и Кипър. Впоследствие чужденците са регистрирали на адреси в съответните държави и кандидатствали за продължително пребиваване благодарение на фиктивните женитби.